Ивка Бай Бонрафон, здравейте, скъпи приятели! Вие сте с поредния епизод на Ивка Бай подкаст. Преди да започнем, искам да направим един анонс и той е, че ако и вие искате да направите един подкаст, да говорите за нещата от живота, за извънземни, за бивши, за настоящи, за любов, за секс, за каквото ви се говори, може да пишете на Studio Voice BG. Ето тук оставам долу линк в описанието. Също така искам да кажа, че имам нов профил, в който може да виждате най-пиперливите видеа. Ивка Бай клипове се казва, вече има доста контент, който е публикуван. И няма търпение да представя следващия ми гост. Една мадама, която вече не е руса, но е запазила огненото от русата коса. Една дама, която пее уникално яко. Млада, амбициозна, уникално красива и наистина пееща. Ивета Костова ми е на гости. Ето, направих лапсус. Ивета Костова ми е на гости, за което и благодаря. Приема моята покана, така много обичам да съм в твоята компания, защото винаги ме караш да се чувствам обичан. Ами защото аз те обичам и ти знаеш това много отдавна, но нашата любов е леко скрита от така... От широката аудитория. Да, за да не знае, че изневеряваш на Галена с мен. Да, ето. Ето, признавам се. Да. Винаги съм те... Ние се познаваме повече от 4 години, мисля, че. Да, има нещо. Да, запознахме се на един кастинг на Pioneer, помниш ли? Да, вярно! Да, кастинг на Pioneer. Хора, аз бях решила да ставам фолк певица за тези, които не знаят. И аз и тя бяхме на... всъщност, в приказките бяхме. Да. В Harmony. Ти тогава беше още руса. Да. Но беше все с тия хубави очи. Но искам да ти кажа, че ти пък беше... най-страхотното шоу цялата вечер. Е, благодаря ти. Разбираш. И ти пеше най-добре от всички, затова всъщност ти тогава подписа, нали? Да, нали? Така, да. Такава беше бяхме историята. Бяхме с Радко на точно кастинг. Точно така и с Радко. Радко, ако ни гледаш, поздрави. Да, специални. Това е твоята камера, разнаеш. Там е моята камера. Там е добре, твоята камера. Добре, страхотно ще гледам към нея. Да. Ама защото тук гледам, аз съм и нарцис малко. Е, нормално, ние въздушните зоди сме така. Така. Да, доразкажи за Harmony. Но в Harmony ли тогава... Здраве. Мисля, че даже ти дойде при мене и Радко и тогава се запознахме. Да, така, да. Така да, беше, когато защото... си записвахме песните, които ще пеем. Така беше, защото аз те бях видяла някъде, сега ще те изужа точно къде, най-вероятно. Ти преди това беше участвала в Гласа на България. Точно така, 2014. Най-вероятно съм те видяла. Да. Това е преди много време. Леле, 2014, как звучи се, но беше вчера пък, нали, нека да не изпадаме. Сега като някакви дърти комунистически, нали, да, тук. Да, няма да приказвам. Помниш ли как беше едно време? Та така, с Ивета се познавам отдавна, изключително много харесвам и се радвам вече, че дораснахме и двете от толкова, че не може да седнем тук да си говорим и хората да ни слушат и представя си. Да. Нека да започнем от там, че си певица в една от най-големите компании в планета. Какво ти взе и какво ти даде компанията? Можеш да кажеш. Ами, какво ми даде? Даде ми първо полето за изява, естествено. Нали, това е най-голямата фирма, най-известната фирма. И то, смятам, се е наредила достойно на Балканския полуостров. И имаме страхотни изпълнители, които също са вътре. Аз имам страхотни колеги, с които делим един канал, една телевизия. Нали, това е голяма чест и отговорност. Какво ми е взело, не мога точно да ти кажа. Защото там сте доста хора. Нали знаеш, че когато са много хора, някакси не винаги вниманието успява да пада върху тебе. Това не означава... В смисъл, това не е твоя грешка, това... То просто се е случило. Ще ти кажа мое мнение, за да не те карам, да не ти дърпам думите с Шенгел. Мисля, че ти правиш изключително качествени неща, обаче, за съжаление, понеже се пуска изключително много продукция, твоите неща останаха леко незабелязани. Но качествени. В смисъл, ти държиш винаги едно ниво. Никога не си свалила, примерно, една песен да е едно ниво, следваща песен, нали, да пуснеш нещо, което не си доизпипала. Смея твърда, че ти си изпипваш нещата от началото до края и си, може би, една от малкото, които участват дейно в музикален план. И в музикален, и в видеото, в смисъл такъв, особено от пеенето, смея да твърдя, че 4 часа в студиото не ми мърдат. Това е всеки път. Хора, това е доста. За хората, които не са запознати, това е наистина много. Да, така е. И гледам всяко едно нещо, което искам да възпроизведа, да бъде точно това, което съм си го представила в главата.
и знам, че един ден, може би ако не сега, защото аз държа на качеството, аз не държа на количеството, никога нищо не ми е било на всяка цена. Прекараш по 4 часа в студиото, искаш всичко да звучи така, както си го... Просто както си го представям, да, както съм си го създала и както смятам, че трябва да бъде поднесено на хората. А коя ти е твоята любима песен? Моята любима песен е тази с Смайло, която пуснахме последната песен. Да, защото... Колко време ти отне? Веднага. Буквално сега, за 5 минути. Сега хората ще кажат, бати клишето, нали? Човек, за 5 минути, разбираш ли, просто влязох тая песен, Майло ме покани тогава. По принцип беше негова самостоятелна песен. Той я беше записал като мелодия преди много-много време. И вика, виж какво, искам да дойдеш да чуеш една песен, дали е за мен, дали не е за мен. Ти нали вече си в тия неща, на него му е дебют. Въпреки, че е по-голям от мен, до този момент нали, той се е лутал, не е знаел какво точно иска като звучене. Отидохме ние в студиото на Ел Падре. Много поздрави. И заедно така седнахме, чух какво са записали и казах, слушай, какво? Трябва да го правиш това нещо. Влизам. Да, ама, но той всъщност тогава ми каза, понеже аз си запях, мисля, че тогава просто запях с него, нещо дойде ми отвътре и ми каме, защо не го направим заедно? То си, ти си казал, защо не го направим заедно? Не, не, той ми каза, той когато аз си, да, запях. Да. И така всъщност за 5 минути сгубихме някакъв текст, който да запишем на демо. Впоследствие пък Ники Гурманов така доизпипа нещата доста добре. Моите думи тотално нали, придобиха някакъв нормален вид за текст, защото тогава бяха просто на 5 минути родени. И така, Андро направи аранжимента, за което много му благодаря. Песента нямаше да звучи по този начин. Песента звучи много яко, набузана. Харесва ми този глагол. Не всъщност епитет. Епитет, да. Това е типичен Андро епитет. Андро, ако не гледаш с това. Между другото, тук е момента да го поканя официално, защото той сами се дърпа. Ние с Андро се познаваме от 10 години. Дърпа и сами се дърпа, да. Аз мислех, че е лесен. Добре, чакай, че почнахме от начало, пък сега искам да почнем от малката Ивета. Ивета, която ти си от Ямбол. Да. Родно си от Ямбол. Как Ивета стигна до Ивета Костова в момента? Ами, Ивета Костова винаги си е била така в мене сериозното дете, да, което винаги изпълняваше всичко много точно. Когато госпожата от уроците по пеене кажеше тази песен за следващия път да я знаеш, Ивета я знаеше вече, нали, както от си до трябва, от да до. В смисъл, наистина била съм доста отговорно дете, смея да твърдя. С голяма дисциплина всичко съм си вършила. И в училище, и в уроци, по пеене. Нали, за мен това си беше и от ден едно, в който се занимавам всъщност с то музика. Тоест, никога не си хорова, защото трябва да отидеш. Ти си изпълнител. Тебе ти рече, че си много изпълнителна и си последователна. В смисъл такъв, че не хващаш първо от... Ай, ще се скажа грозно, от газа, нали, на нататък. И си так. В личният ти живот последователна ли си или по-скоро си малко по-хаотична? Ами, това не мога да го кажа аз. Може би трябва да питаш някое гадже. Някое гадже? Да. Със сигурност. Аз съм сигурна, че и майка ти има какво да каже. Да, ми... Искам да ти кажа, че майка ми няма какво да каже, защото тя знае. Аз съм много послушно дете. И тя ми го е казвала, нали, сега с сестра ми, примерно, имаме някакви различия. Де, сестра ми е по... Сестра ми сега ще прави 18 години. Тя е в унага възраст. Да, и с нея сме доста различни. Нали, аз супер много се обичам безкрайно, но сме изключително различни. Няма нищо. Това общо. От една страна е добре, от друга страна малко може би имате конфликт. Имаме дърпания. Конфликт, да. То ти искаш да ми кажеш, че ти си била изключително послушно дете. Да. Дете, което израствам в смисъл, как да кажа, среда, която не е толкова очелгарена. Моля да го кажа. Да, искам да ти кажа, че аз през по-голямата част от моето тинейджерство не съм слушала чалга.
Ето, тук вече ще изненадаш много хора. Аз зная. Обаче, да. Кога направи завоя? Кога пусна мигача и кажеш, аз влизам в талент? Винаги, когато чуех подобни ритми, въпреки, че не съм знаела песните, винаги ми е идвало така отвътре, но то само си местиш краката, разбираш ли? Викаш, сам чакай, ще спра. Обаче, нали, не ги знаех песните. Вече към, да кажем, 8-ми клас. 9-ти нещо. Те тогава нещата, между тогава хормоните почват да блъскат. Да. И до тогава, защото аз, между другото, също до 8-ми клас не слушах по фолк. Да. Никакъв. Даже рок по-скоро такъв. Ама ти още си го носиш това рок, джейското. Е, да, си пее рок. Точно това ще да питам. Знам, да, че пееш рок, но ти до тогава слушаше по-скоро какво? Поп-музика, джаз-музика съм слушала много. Все пак, нали, с това съм тръгнала. Да. Българска музика, естрада, всякаква, пея и слушам. Обожавам българската музика и приноса. Каркори ми корема, да знаеш, да, Пенка е. Да. И приноса така на по-възрастните изпълнители. Уважавам ги страшно много. Слушала съм абсолютно всичко и за това може би и от никоя музика не ми доскучава. Това е добре, че не ти разкоча, защото аз имам правил някакви моменти от по-фолка, където почвам, нали, знаеш, почва една песен, почва друга и мисля, че не се е сменила песента. Нали, да. Не искам да обидя никой, но както и от рапа, както и примерно от попа, има някакви моменти, където искам да е тихо и и въобще да се абстрахирам от това. Така, разкажи ми за влизането в по-фолк. Почна там от 8-ми клас, така, може би и компанията ти е повлияла, защото, нали, знаеш, че или? Не. Ти сама си взе решението. Аз си го взех решението още когато бях в Гласа на България 2014 година. Бях 10-ти клас. Ти си била съвсем бебе. Десислава ми беше ментор. Да. И просто така си стана. А си казах, за Гласа на България още. Как реши там да... Сама една вечер просто стоях, гледах рекламата и си казах, що пък да се запиша. Даже и на нашите ни казах тогава. Стига, бе. Да. Сериозно. А да. Ти през цялото това време си пеела. Смисъл, ти не, да, не спираш да пееш. Не, няма не, такъв вариант. Не, аз концерти. Не ми се занимава повече с това. Невъзможно. Защото, нали, знаеш, че има един момент, където първо малките речица, защото ти спочвам предполагам на 5-6 години. Не... Ами на 3-4, не, на 3 годинки бях на като лъвовете. На 4-5 от детската градина решиха, че ще ме правят актриса. Да. Да, имала такава прищявка. Да. И все още я има, между другото. Аз все още имам... Ти си артистичен човек. Ти си аз съм участвала в филм, който така и няма да излезе. Можеш ли да го кажеш, всъщност? Всъщност, мисля, че мога да го кажа, да. Добре, ако не може да го кажеш, кажи каква роля играеш. Да. Играех ролята на най-голямата самотница в целия филм. Ай, бати гадната. Ти да намари колега. Моля, момиче на 24 години, сега. Работи, аз бях влюбена в сина на моя шеф. Ей, това вече тема за разговор. Да. И той, нали, съответно във филма, да, уж беше с мене, пък после с неговото гадже, там нещо, имаха някакви раздели. И аз, понеже шефа ми, аз съм секретарка, нон-стоп, нали, някакви задачи, аз трябва да го управлявам, да му управлявам деня. Нали, такива типично като за мен, нали, отговорни, да, неща и в същия момент влюбчива натура, която чака да бъде обичана. Обичана, да. Да. Така, минава периода с този артистичния момент, който ти, да, трябва да ставаш артист. Но след това вече. След Гласа на България мина една година, в която може би се лутах и вече към 12-ти клас реших, че ще имам професия някаква, не пеенето, защото пеенето си го имах. Така или иначе ходех по заведения, разни концерти, които... А заведенията, механили си бяха кръчми вече, такива, които... Навсякъде съм ходила. Пиано бар? Първо започнах с пиано баровете, да. Ето, това исках да знае, да. Първо пиано баровете, нали, там се пее друго. Там не се пее поп-фолк. Съвсем различно. Да. И там започнах по 4, 5, 6 часа, 7.
Оу! Да. 7 така. Часа на вечер. Това се случва примерно петък и събота или? Да. Петък на, и събота през... по празниците, пак да не ти казвам. По празниците отива овертайм. Да, да, да. Опир. Автор. Автор, да. Е, все пак всички живеем в България, мисля, че хората ще не разберат за какво говорим. Автори да. По 3 дни. Да, да. Да. Изкараш ли добри паришки тогава? Ами честно казано, тогава са ми били достатъчни. Да. Защото аз тогава предимно си живеех и в родния град, пътувах нон-стоп София, Казанлък, Габрово, Бургас, някъде си другаде и да. Така. И си живеех главно в Ямбол. А Ямбол като по-малък, като е, седа не се изрази лошо, ама все пак е по-малък град от София. Така е. Там срещава ли си такива хора, които казват, бе, тая певица, тя първо, защото ти си била малко момиче още, да. А кой знае кой ходи, пощипват и отляво надясно. О, много така, са ме говорили. Много добре, ти са ме как, говорили. Как реагираш? Всъщност и вашите как реагирах? Значи, моите родители ме познават изключително добре. Майка ми знае много добре каква съм аз и колко съм остра, ако нещо не ми хареса. Следователно знае и, че това е моята професия. Баща ми, лека ме пръст също, знаеше много ясно каква съм, знаеше не. Моето мислене и никога не съм имала проблеми с това. Точно никога. Това ще те питам. Там никога не е имал конфликт, прено да ти кажа, това е моето момиче, я, нали... Те знаеха, да че аз искам това. Ти говориш за това нещо да. И ти много малко хора, когато говорят за музика, понеже да съм говорила с много хора, има такъв план в очите, какъвто имаш ти. Хубаво е, че родителите ти са те подкрепили, защото знаеш, че много, много хора казват, бе, не, няма занимаваш, дай да бутам там, където аз не, искам. Не. Хубаво не искаш. Аз дължа това изцяло на да. Родителите ми, защото когато бях малка, те бяха на всеки конкурс с мен. На всеки конкурс. Било то, нали, в Тутракан, после следващата седмица... Гъзване география. Да, да. Да. После следващата седмица сме били в София. После следващата, не знам си... А те са на работа през да, това да, време. Да. Събота и неделя, вместо да си почиват, ние тръгвахме заедно, отивахме на конкурс, защото те знаят, че за мен това е важно. Искам да направя апел към всички родители, хора, не сбъдвайте вашите собствени мечти, а сбъдвайте това, което детето ви иска, защото в крайна сметка всички сме дошли на този свят, за да си отидем и някой ден, нали, родителите, ние родителите, като си отидем, децата ще си останат и ще с професии, които няма да искат. Да, или да ги, просто няма да се чувстват щастливи и няма, да носят да. Удовлетворението, което, ето аз, например, сега живея за дните, в които съм на работа. Да. И на мен не ми е работа. На мен това ми е... Да. Кеф ти е удоволствие. Абсолютно ти и си личи. Можем ли да кажем къде работиш? Да. Можем, да. Ивета работи вече в театър от колко време? Година и 6 месеца. Година и 6 месеца. Това сега ти ми казал най-вечер, я питаш, защото исках да се позабавляваме. Заедно, но четвъртък, петък, събота? Нали петък така? И събота, някога във Варна... Някога в да, София област, по-често. Да, Варна, Варна, оставим. Да, твоята... Моя роден град е. Да. Да. Но, ще те чакам. Ще дойде определено театър много харесвам. Как се случиха там нещата? Как се завъртяха нещата? Кефи ли те това да го правиш, защото ти там предполагам, че пееш чужди песни. Не пееш твоите песни. Да, не пеем. И твоите, сигурно? Ами сега ти първа обмисляме, нали, да вкараме и нашите песни собствени. Да. Все пак бенда, нали, вече ще ги свирим и на живо, ще да. Си има нашия си аранжимент. Кажи си, че си ходите с бенд с такова, защото да, да, да. Това нещо в България не е толкова широко разпространено. Така е. Ходенето с бенд може би единствено поправима, обаче мисля по-скоро по механи, по такъв тип заведения. Да. Защото в Гърция, ти знаеш, че в Гърция в дискотеките им, в баровете, всъщност застава изпълнителя да. И зад него има бенд. Те са си с мониторинги, те са с... Както това... и ние. Да, както и вие. Да. Единственото заведение, което го прави това е театро. Саранди почнаха сега да правят подобен тип да, неща, но, да. Но вие сте с живи инструменти. Те си ви ходят с един клавир. Те искам да кажа, че за да може това да го правиш, трябва да си изключително пееш човек. Абсолютно. Няма тук плейбек. Да. Няма, ма днеска нещо не се чувствам добре. Болна съм пяла. Не ми е било окей.
Паднал ти гуса, викал си на гаджето. Да, примерно. Или на бившия, да. Примерно. Да. Но въпросът е, че излизаш там и просто в момента, в който чуя момчетата зад мен, разбираш, чувствам една такава подкрепа. Упор. Сякаш, да, заедно просто можем да обърнем света. Много трудно се пее с Бен, според мен. Много трудно се прави с връзката, защото вие трябва да сте изключително като една хомогенна смес. Абсолютно като едно семейство. Да. Като едно семейство съм и аз. Неведнъж съм го казвала и страшно много си ги обичам всичките. Наистина, без тях няма да звучим по този начин. Те са брутални. Брутални музиканти. Никой не съм идвал, обещавам ти я дойда. Значи, да. А от толкова време се посадава. Да, ма и ти много работиш. Да, аз съм бачкаторче малко. Скоро си купувам 300 апартамент, мезонет и къща в Сливен. В Сливен? Шегувам се, бе. Сливен при Даниил Ганев. В Ямбол? Да. То е на 20 минути от Даниил Ганев. Еми, добре, ето. Да. Не, че ще решавам да правя. Да, ние с него даже се виждахме така. Точно това ще кажа. Не сте ли се засичали някъде с Сияна и с Даниил? Аз ходих от тях. Върнахме така няколко дема ми пусна. Готинко беше. За хората, които не знаят, Даниил Ганев е един от хитмейкърите в момента в полк-полка. Да не кажа, може би най-най. Нали да не обидя някой, защото... Ами да, той си държи на качеството. Абсолютно това се личи. Но и Сияна също. Преди 3 години съм ходила при него. При 3 години? И още го чакам да ми напише песента. А, господин Ганев, ще помоля на Сияна също, ако гледат. Те ни гледат, мъже, рота съм сигурна, ще ни гледат, така че... Да. Кажи сега, отиваш в Пайнер, имаш ли някакви предложения от господин Димитров, там от неговия екип, да имаш някакъв псевдоним? Защото знаеш, че това е супер. Нали, така, вайро. Да. Преслава е била Петя, Галена Галя и така, Кали е също Галя, мисля, Галя, че... Да. Така че, нямаше ли някакво предложение за те? Ами, принципно, още от самото начало, когато отидох, има попитаха, нали, за името, казаха ми, защо не си останеш Ивета Костова? А ние тогава сме влязли четирима изпълнители, аз, Радко, да. Кирил и Таня. Маринова. Да. Заедно, когато влязохме и четиримата бяхме с фамилиите, нали, да, и имената ти, си. Да, точно. Да. Да, е сега го съзнах. Радко Петков, получих, да. Кирил Атанасов, Таня Маринова и Ивета Костова. Да. И четиримата си бяхме, нали, на фирмата изпълнители, не на Alpha Music, не на Diamond. Бяхме си на фирмата. А те тогава май бяха вече почнали. Alpha със сигурност бяха почнали за Diamond така. И за... И Даймонд също. И Даймонд бяха после. Да. И Даймонд също, защото Званя, малката, да. Нали, ние се познаваме, тя тогава, мисля, че на 2-3 месеца беше в Даймонд, ако не се лъжа, когато аз започвам. Ти имаш ли някакви съмнения, дали да не отидеш в някой от тази, дали Алфа, дали Даймонд да не отидеш в Пайнер? Защото ти си вече имал контактите, предположение, че си била в толкова музикални среди, ти си ги познавала почти всички вече. Поправи ме, ако не е така. Ами, доста хора така се познаваме с тях и сме израснали с някои от тях и на някои, които сега те първа, нали, са по-млади изпълнители. Аз съм им била в журито на някой конкурс. Ти си ми казва, даже знам, може ли да кажа за кого? Не, няма нужда сега. Нека не ги... Okay, да, не ги така... Поздрави на Дана. Само това ще кажа. Да, но идеята е, че... Нали, това са хубави неща. Аз ги приемам позитивно, нали, радвам се на всеки един, който дерзае и му се случват нещата. Защото това е, нали, това е нещото, за което в крайна сметка сме създадени. Ако не сме създадени, то ще си пролечи. Имало ли си някоя, как да ти кажа, да искаш да ти е псевдонима, не да си Ивета Костова? Защото, нека бъдам честни, Ивета Костова звучи много сериозно. Но аз съм Ивета, вече от... Да, аз знам, че си Ивета, но тогава си била Ивета Костова. Да. Не каза ли, бе, хора, ти си била на 19-18 години, 20, айде. Не, на 21 бях. Добре, на 21. Да. На 21 момиче с Ивета Костова. Са, нали... Ами, аз тогава, нали, завършвах педагогика и така. Си бях учителка в детска градина. Да. И тогава, когато, нали, станаха така нещата, мина малко време. Викам, само забележи учителка в детска градина и по-фолк изпълнител. Ами, те децата нямат нищо общо. Там аз не съм смесвала, нали, нещата, но... Да.
тогава си викам, бе, аз, боже, аз не съм педагог. Стига с това, госпожице Костова, госпожа Костова. Стига вече с това. Шаман искам вече. Си, да, искам си, моето си име достатъчно хубаво ми е, достатъчно така си го харесвам. Нали, родителите ми са ми дали това име. Защо да не е то моя псевдоним? Просто Ивета. Mm-hmm. Нали, много по-лесно е да се запомни. Ивета много красиво име. И много по... сценично. Да. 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 Много да. По-сценично. Така е. Ти си доста по-различна от масата по фолк изпълнители, това ти е ясно. Пречил ли ти или ти е помагал? До някъде помага за това, че може би, нали, хората ме различават. Mm-hmm. И то всъщност не може би, ами наистина си ме различават, защото където и да отида, когато ме види някой... случайен човек на улицата, нали, който е слушал моя песен, идва при мен и ми казва, слушай, какво, ти си единствената, която по някакъв начин успявам да различа от останалите. Което за мен е огромен... Да, ти комплимент е да, огромен да, да. Комплимент. Или когато идват при мен в театро, нали, идват, да. Искат си мои песни. И тебе ти прави. Да, естествено. Мажете с масоя. Да. Нека бъдем чести. Като ми кажат името на песента, примерно, аз никога не съм си мислила за криминално, че ще искат да им я пея на живо или нещо. Обаче се оказва, че супер много хора я знаят тая песен и си я пускат. А тя колко гледания има? Много малко. Да. Много малко гледания има. Аз не мога да се похваля с някакви велики гледания. Коя ти е най-гледаната песен? Грешна роля. Да, аз много я харесвам тази песен. Знам, да, знам. Да. Ние, кога да. Бяхме последно заедно, като я пусна в колата, е, отвори прозорците. Да, много се кепа на тази песен, наистина. Но, така, препознавам се, може би, в лирическата героиня. Да. Някой паша ли те в съобщото мнение за фолк певиците? В съобщото мнение за фолк певиците е, че са леки жени, че са проститутки, че не пеят само... нямам идея защо. Може би е имало някакви изпълнители, които са го правили, което няма нищо общо, нищо лошо, защото пък в крайна сметка тялото си е тяхно. Абсолютно всеки нека, може нека да прави каквото си иска. Да, да, но някакси... е наложено. Примерно аз забелязвам по познати и приятели на майка ми, т.е. малко по-възрастна аудитория. Те като видят някой по телевизията и казват, та, нали? Да. Да. Това дразнало ли те? Плашало ли те? Искал ли си някой да се справиш с това нещо? И... Значи, ние няма как да обясним на всички и тези всички да ни повярват. Нали, съответно, че Не всяка една от изпълнителките нали, се възползва било то от тялото си, било то от това, че има някакво име и с извинение, мога ли да говоря глупости? Може, разбира се, тук си в телевизия. Нали, съответно, не сме миндили с песни, не сме просто миндили, които искат да направят песни. Нали, в крайна сметка, ние сме хора, които искат под някаква форма да покажат това, което могат. Mm-hmm. Някой по-лабилен, друг не чак толкова. Нали, всеки си има глава на раменете и си преценя какво да прави. Защото проектите са скъпи. Повечето хора не знаят, че са скъпи. Да. Имала съм... говорила съм си с някои хора в страни от бранша, но да кажем, че участват по някакъв начин там и казвате ми, то момичето, нали сега как да си плати песента? Но проектът и целият строя, да кажем, 30, 35, 40 хиляда, тя отива на участие за 1000 лева, от това участие фирмата, без значение коя е фирмата, иззема 50%, че някога как да си повече. Плати? Да, говори ти примерно. Да. Как това момиче да си плати нали, проекта след това? И така погледнато, така сложени картите на масата, е нормално жените да го правят. Разбираш? То да. Не е нормално, то им по един или друг начин им се налага. Защото те иначе не могат да се задържат на повърхността. Така. Ти това го знаеш. Аз това го никой знам, не го да. Е говорил. Искам да го изговорим с тебе тук, защото всички си мълчат. И мене това супер много ме дрази. Ти знаеш, че аз съм директна. Да, знам, че си директна и знам, че знаеш какво да ми кажеш. Ами, виж сега. Аз затова и държа на качество, не на количество. И
моите близки знаят, нали, за какво става въпрос. Те са покрай мен нон-стоп. Виждат как аз работя усилено. Не на едно или две места. Mm-hmm. Някога се е случвало, за да мога да си позволя да направя нещо. При мен фирмата, нали, тя спонсорира проектите. Следователно, при мен не са толкова много. Нали, нямам такава... крупна сума, която трябва да инвестираш в проекта. Да, да, следователно, нали, при мен фирмата помага, за което съм благодарна. И се надявам в даден момент да мога да си позволя, нали, поне така да си спонсорирам сама нещата и фирмата просто да бъде едно рамо, нали, на което ротация. Да застана. Да. Да, да, защото има вариант също да е само чисто въртене по телевизията, да, менажиране на участията. То това, аз и не искам и да го говорим, чисто договорно как са нещата. Говорят и чисто финансово, чисто ментално, нали, дори. Може би и заради това е наслоено всеобщото мнение. Опитвам се стигна до първоисточника на проблема. Може би заради това е всеобщото мнение, че фолк певиците всъщност правят и секс за пари. Ами, има го, може би, нали, сега не искам да коментирам, да, някакви случки или неща, които съм видяла. Защото трябва да сме говоря неща, да, които съм чула. Ти не работиш в библиотека. Да. Ти виждаш нещата от първо лице единствено жестоденца. Да. Ти работиш по това в много тузарско заведение, на театъра съвсем вече там говорим за много сериозни хора. Нали, то не само изпълнители, те и много популярни инфлуенсърки и така нататък. Съм сигурна, че се завъртат. О, завърта се много, да, хора. Да. Даже последно... Последно... Абе, няколко човека така минаха. Диона мина, Меди мина, да, с Деян Насенов. Да. Бе, така доста хора. Примерно Сузи и Рени също. Също, TikTok. Да. Минаха, кога беше тук, преди няколко седмици ги забелязах. Идват си да се хвърна. Да, постоянно имаме наплив от нали, известни личности, така да го кажа. Тита също често ни е гост. Да. Така че, нали, аз се радвам, че мога да забавлявам и колегите. Да, това е, между другото, страшно е вълът и ти сваля шапка, защото не знаеш, че прино медия, ако има от 30 участия, да излезе на заведенията, слушай, това е, това да, си да, да, смисъл... директно ти прави, ево. Сега, можем ли да говорим за това, което си направила или не можем? Можем, разбира се. Аз да не го крия. Защото, той не може да се скрие. Кога ти казва, все като си брава, нали? То се вижда, нали? Да. Четах някакви неща по твои снимки, так му беше качила една снимка, аз много ти се скепих. Помниш ли една, ти писах, викам, да, супер, много яко. Да. Но много хора ти бяха писали, и ти ли? Между другото и на мен ми се случи, ама айде, примерно мене ме хейтат много повече, отколкото тебе. Защо ти написаха, и ти ли? Кога беше сега това? И ти ли, Бруте, предаде естествената красота? Да. Сега като си... какво беше? Имаше един коментар, който много ми хареса. Сега като си сложи... не, ти си сложи цици да можеш да изкараш по-хубава песен. Ето. Значи, скъпи фолк певици, ако не може да изкарате хубава песен, сложете си гърди, ако вече нямате. Ако имате, по-големи. Да, или дупе. Аз си го имам естествено. Не, ето, виждаш, няма нужда да си правиш. Ти също си от моят бор. Имам, да. Така че, да. Няма нужда там да набивам. Но виж, отпред да се сложихме и двете. Да. Аз съм щастлива. Ти щастлива ли си? Много съм щастлива. Боля ли те много, жена? Боля. Тебе боля ли? Колко време? Ми, аз на един месец бях по нокаут. Аз една седмица. Ти доста по-добре. Колко време след това почна да шофираш? Ми, може би след втората седмица, защото майка ми не ми даваше. Да, ти тук няма така. Тя иначе дойде с мен. Точно това ще седя да питам, с мен. Да. Ти къде, в България ли? Не, в Турция. В Турция си постави. Благотворя си лекаря и екипа. Да, грижиха ли се за теб? Много. Ти колко време седя там? Една седмица след това? Не, една седмица. Даже на петия ден си тръгнах. А кога почна да ставаш сама? Защото за хората, които не знаят,
ти не можеш да ставаш сам. Да. И са, ти си като общо взето едно голямо пеленач. Абсолютно. Майка ми вика, да. Върнах с едно. Едно ще преди 20 години. А, почувствам се пак родител на бременца. Да, да, да. Да, със сигурност. Милата. Да. Душичките. Кажи ми как се реши. Ами аз много отдавна го исках. Аз още от малка знаех, че няма да имам големи гърди. Ето това. Но може да тия неща не си я съзнаят. Просто си го усещаш. Да. И много отдавна искам. Винаги съм била така почитател на съразмерността. Аз имам голямо дупе. Бе, чак голямо? Не, ама си има. Сладко е. Сочно е, така сочно, да го кажа. Ние сме за сочните дупета. Да, да има къде да се пипне. Еми, назадна трябва да изглежда добре. Да, естествено. И така, дълго време обмислях ги тия неща. До последно не знаех дали всичкото това, което си го мисля, е сериозно. Вече ще отивам, ще се случат тия неща. Да. Ще ме режат. Да. А знаеш, една интересна ситуация. Кази. Моя лекар преди много време идва в театро. Така. Стига, бе. Така. Да. Преди аз да се реши изобщо да правя каквото и да е. Идва той в театро и някой го бута с лакът в гърба. Обръща се, той гледа, понеже той е много висок, гледа някаква дребна фигура. И нали съответно, аз си взимам питието и си заминавам нали, за преди работа да мога да подгрея. Така. И аз съм човек и аз пия. Но... Това как прозвуча, милата. И аз съм човек, вика и аз пия. Да. Но идеята е, че нали, повече не ме вижда. Докато не излизам на сцената. И започвам. Да. Нали? Дай, дръж. Да. Дай. Да. И съответно той ми описва ситуацията така. Виждам да някаква супер дребничка. Ние се говорим на английски с него. Да. Нали, почти постоянно се комуникираме. Даже той ме пита постоянно как съм. Пише ми. Коста, да. Значи още подружат. Да. Смисъл. Браво. Ние си станахме приятели с целия екип. Mm-hmm. И виждаме, обяснява ситуацията. Ти, вика, все едно им беше кралица. Аз, вика, не бях виждала такова нещо и такава трансформация. От жената, дето едва се вижда в, нали, съответно в тълпата, защото всички са по-високи от нея. И заднъж ще се качваш и всичките гледате и така. И се забавляваш, защото ти си, нали, причината. Ти си човека, да. И съответно, явно, нали, и страничните странични хора оценят ситуацията, че наистина това е моето нещо. И така де, може би 7-8 месеца след това, аз реших, че ще отида точно при този доктор. А ти помниш ли го или не? Не. Той ти разказва. Не, той ми разказва, когато вече сме в болницата. А той си те помни. Да. Даже ми изкара снимки от телефона си тогава, разбираше. Имаше поне 3-4 снимки мои в телефона му, mm-hmm. тогава... А ти си му направила впечатление. Има. Обаче много окей, как се правиш на ощипана госпожица. Ти си страшно харизматична и според мен и преди и след последното на имплантите има много мъжко внимание около тебе. Сега е въпросът да те питам. Преди или след последното на имплантите има повече мъжко внимание към тебе? Никога не ми е било проблем, нали, как да го кажа, това, че съм имала по-малки гърди, да ми е влияло на поведението, на походката, на енергията. Mm-hmm. В никакъв случай това не е било нещо, което, нали, да повлияе. И тогава и сега смея да твърдя, че вниманието е едно и също. Тоест няма някаква вече разместване. Не, в началото бяха нали, близки така, приятели, познати хора, нали, с които се срещам често. Така, виждаха, нали, съответно, резултата и бяха да, защото те бяха и много, нали, знаеш, в началото са... Те в началото са ти качени до ушите. Да, направо. Не знаеш, да. Ти ставаш в сранта и си ги виждаш. Да, буквално. Те даже няма нужда да се местиш. Да,
Те са горе при теб. Да, не, те градите си променят. Всеки ден са различни. Година. Всеки ден са различни. Да. Хубаво е да нагледат в различни посоки. Абсолютно, хубаво да. Хубаво е да, да. В една единствена посока. Наистина, твоите са страхотни. Колко бика си слушаш? 400. Да. 400. Ти сега... имаш повече от мен. Да. Нищо, виж какво. Аз мисля, че бихме се... Значи, ако правим секс някой ден, ти ще се отгоре, защото си с по-леките кърти. Да. Добре, така се разбираме. Стискаме ли си ръцете? Да, ма и аз отгоре обичам. Да, добре. Също ще поговорим за секс. Чакай малко секунда само. Чакай, Ивка беше стресирана. Нощния живот. Какво ти взема и какво ти дава? На мен нищо не ми взема. Ех, Боже, използваш наркотици? Не, никога през живота си не съм опитвала трева или каквото и да е. Аз айде сега, не ме лъжи. Трева пошува ли си? Никога. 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 Разбираш ли, аз съм чиста като момина сълза, единствено и само пия. Да. И ти си човек и ти пиеш. Да, какво пиеш? Какво обичаш да пиеш? Когато съм на работа, пия Jägermeister. А, сироп за кашица. Не, за кашица ли беше или за коремче? Ми за двете. То помага, викаш. Помага за всичко. Не, то за гуса. Да, но да. Нали, тогава си пия него. Когато излизам, нали, с приятели някога, когато се случи... Остава ли ти време? Това, когато се случи, да. В ръките. Един път годишно, да? Примерно. Тогава или вино, или уиски. Водка не. Водка не обичам. Ето към я се разбира. Сега да има разнообразие, поне малко. Да, поне да. Нещо да се различава. Да се различавам. Значи нищо не ти да нощния живот. Наспиваш ли се? Нищо не ми взема. А, нищо не ти взема. Но ми дава... Наспиваш ли се? Ами, не. Съния за слабите, бе. Да. Помниш ли, имаш ли някаква случка, където примерно отиваш на участие, следващата вечер пак трябва да си на участие, въобще да. Не си се наспала? Значи, искаш да ти кажа ежедневието ми само за следващите 3 дни. Кажи ми, да. Така, утре като стана, нали, женски работи, трябва да се направя маникюра. Все някога в този живот. Нормално, хубаво е да не остава и така. Да, но като стана в 8-8.30-9, примерно, като стана... Ти ставаш толкова рано? Да, случва се. Така, да. Нали, налага се някога, като да, имаме ангажименти. Да. Ставам сутринта и... На следващия ден, евентуално след участието, защото утре имам участие, към 4 като приключа, прибирам се, докато свалиш грим това онова, лягаш за 2 часа, в 10 часа имам лекции в Софийския университет, защото записах магистър. Така, Боже, после в 2 часа пътувам за Варна, за другото участие, в колата почти изобщо никога не ми се случва да мога да заспя. А защо не можеш да спиш? Не мога. Говорят ли ти или просто от тебе те притесняват? Не се чувствам комфортно. Много рядко. Вече трябва да съм много уморена, да. Наистина. Аз също не мога да спя и не обичам между другото и някой друг да ме кара. Не знам ти как си се спа. Да, обаче ние сме с бенда като ходим. Да. Нали, момчетата си карат техните си, нали, коли, защото моята все още е много малка да ги събере. Да. Нали, но... Какво караш ти? Сузуки Суифт. Това си е типична женска кола. Ами, и най-вероятно, да. Сигурно съм, че озара имаш четка, преси за коса токчета. Не. Подредена ли си? Не съм подредена, но в моята кола няма такива неща. Искам да ти кажа, че имам барабанни задни спирачки, имам накладки, такива работи нося отзад в колата. Ти ще взеш мъжко момиче, бе. Еми аз мисля, че в предишния си живот съм била мъж. Аз съм почти сигурна, че си била мъж. Да. Имаш го, има та... Independent, strong, такова... Да, сигурна, независима жена. Да. Имаш доста по-мъжко поведение. В смисъл, не си кифа, не си принцеса, не си имаме кроса. Имаме повече топки от някои мъже. Да, тук съм абсолютно съгласна. Да. Нека си поговорим малко за любовни взаимоотношения. Изговорихме музиката, знаем, че много се измараш, не спиш. Така, в любовно... Но ме е год. Но ти... За кого ти говоря повече? Да, сега мога да си го позволя. Да, сега мога да си го позволя. Сега сме млади и сега трябва да бачкаме, защото после ще се изморим. Ще имаш едно от те две деца, три близначета. Дай Боже. Ай, близначета, ще се наговорим по едно и също време. Чули ма, какво ти казах? Три близначета. Нищо и ти трябва да не спиш. Да, ми то мъж другото и при мен не се получава много. Кажи ми сега за деца.
учила си педагогика. Това, между за хората, които не го знаят, кажи го, моля ти. Да, учила съм начална и предучилищна педагогика в Софийския университет, а в момента... Ама си завършила. Завършила и съм. Всичко се взяла. Да, изпити, педагог изпити. Съм, педагог съм, педагог имам диплома. Е. Да. Много обичам децата. Следващата специалност, която записах, е етнология и културна антропология. А, обясни за мен. Конкретно. В исторически факултет, отново на Софийския университет. Да, така става въпрос за българската история и не само, на Балканския полуостров също. Ти много ме изненадваш. Раси, религии. Също така и европроекти, ако някога... Да, ако някога се реша... Да. Виж, по, ще правя нещо, скоро ще ти се обадя задължително. Това е много яко, човек. Интересно ми е много. Ти зубър ли си или по-скоро? Не. Аз съм като паднала там в все едно някакъв метеорит, гледаш покрай някакво цветно поле. Те всички са толкова ентусиазирани, нали, те са завършили етнология, преди това бакалавър. Да. Аз пристигам и съм някаква все едно... Не знам какво става. Аз смисъл, да си ходя. Да. Аз само запитам. Да, да, да. Да. А те разпознават ли те колегите ти там? Не, те първо, че не слушат такава музика. Да. Другото, което е, нали, аз съм малко... Не винаги да бъда, нали, ти не си от най-социалните, първото, което е. В смисъл, ти общуваш с хората. Много хора. Но не, общителна съм. Как кажа? Но не допускам не, всеки. Да, не допускаш всеки. Да. Заговорихме за децата и всъщност, виж как, гледай колко много неща имаме да си кажем, а си да, стая да, човек. Да, да, и то ние се впускаме в такива... Заговорихме за децата, всъщност да те питам, ти искаш ли деца? Искам. Да, кога ще се случи това нещо? Или търсим баща, или... Абе след 2-3 годинки може. 2-3 години? Да. Така да, още малко да... Да пограбиш от момента. Ами да, да знам, че мога да... Дори да е рядкост, да знам, че мога се наспа. Например. Виж какво, ти като имаш деца, според мен първите 2 години не мога се наспиш, но ти ще имаш тренинг. Аз, ти вече принцип, знаеш как. Аз съм си изгледала сестрата. Да. Гледала съм 32 деца. И... На едно. Да, заедно. Да. Съвкупно. Групово. Да, на по 3 годинки, на по 4 годинки, такива, които даже съм ги люляла да заспиват, защото те ми липсват. Добре, това не трябва да изнервява, човек. Ми, не, виж сега, децата няма как да направят точна преценка. Какво трябва да правят в точния момент и че тебе, примерно, това ще изнерви. Децата са си деца. Ти не можеш да... Аз мисля, ти никога не палиш. Винаги ли си толкова спокойна и така в хармония? Да, защото ти ми гледаш малко кибритлик. Не аз да паля, си... паля тогава, когато знам, че има причина. Mm-hmm. И гледам, когато примерно на мен ми е сиво настроението, гадно, yeah. Преценям ситуацията. И знам кога един човек иска аз да запаля и да се направи на интересен. Или просто не го прави съзнателно, а аз съм тая, която, нали, следователно е в лошото настроение. Mm-hmm. Гледам да ги преценям нещата. Да има баланс. Да. На деца не мога да се изнервя в никакъв случай. Нали, рядко се... Да, има и такива деца, които може да го направят нарочно, но те са вече по-осъзнатите. Те са след 5 нагоре. Да. Ти направо... Виж как се рече парагога. Бе, да, тук искаш сега. Добре, заговорихме за деца. Нека да си говорим малко и за направата на деца. Всички знаем как се правят деца. Нека да поговорим за секс. Така. За любов. Това е разликата между секс и любовта. Това ми е един от любимите въпроси. Всеки път го задам. Така. Секса е нещо, което не е необходимо да го споделяш с близък човек. И така, според мен е нещо примитивно и нещо, което може ми без него. Защото, нали, толкова години еволюция изведнъж просто да се чукаш с някой. Не е ли? Малко не е ли? Много ми хареса как го каза. Много ми хареса наистина как го каза. Да, да. Толкова години еволюция и накрая Тиндър. Да, примерно. Примерно. Нямам нищо против Тиндър. За хората шката е гледа тапа. Нали, как може. Ама... Чуки бек, според мен, отдавна не е чак толкова. Вече не е там на мода. Да, да. Вече не е на мода. На мода са съвсем други неща, може би позабравените стари ценности. Когато... Мислиш ли, че са на мода, защото аз съм на друго мнение? Ами виж сега, търсят се тия неща. Търсят се все още между младите хора, което го забелязвам наистина. Браво. В смисъл, че аз все пак след работа
ако видя познати, приятели или хора, които са чести клиенти на заведението, естествено ще отида, ще им кажа на здраве, нали, ще си комуникирам с тях. И аз съм човек, и аз ще пием. Да, да. Но идеята е, че нали, говоря си с тия съответно млади хора и виждам как, нали, самите те, като видят, да кажем, някаква яка мадама, която се оглежда за паралия. Примерно. Примерно, да. Нали, казват, е това, защо сега го правиш? И ги виждам как и те търсят някого, но не в този смисъл, а по-скоро като поглед, като енергия, като... Нали, има го, все още го има, не е изчезнало. Не е изчезнало. И аз забелязвам, и аз и ти работим в нощни клубове, знам за какво става. Просто предполагам, че то не са в нощните клубове. Да, нощния клуб е една извадка, много малка извадка на обществото. Но забелязвам и, че и мъжете са почнали да се дърпат от тия жени, които ходят, търсят так-так, айде, нали. Искат си някой да ги обича. Да. Което е страхотно и което, значи, вървима в правилна посока. Аз също преносам правила Чукибек, ти също предполагам си го правила. Само веднъж. Само веднъж. Да. И всъщност, не дай така. Ми не се чувствам комфортно това. Защо? Защото после не се чувствах добре. Аз мисля, че е използвана, потребена, не цяла, някой ти е взел от енергията. Аз се чувствах като използвач. Те помажете горките те. Ма горките ми, да. Някой ще се е забрал, нали? Ма те всичките са така, те са като дичица, бе. Мъжете ти? Не, всички мъже. А, те, добре. Всички мъже, според мен. Ти властна ли си? Защото според мен си. Да. И има го това нещо да държиш така изкъсо. Не, да държа изкъсо в никакъв случай. Най-обичам да видя мъжка компания, която се забавлява и примерно да, на средата на мъжката компания, нали, съответно, които примерно пият бира и гледат матч или съответно са излезли на дискотека заедно и видиш някой си държи телефона и си пише примерно нещо и така се усмихва после 5 минути. Нали? Това е ясно, да. Да, или да. На ергенско парти бяха ме извикали преди много време да пея. Да пея. Да. Пак подчертавам. Да. И то съвсем така случайно на приятели, познати мои. И питам младоженеца, и сега какво тая вечер като за последно, нали, ще развяваш байряците на победата. И той ми вика, ми то всичко хубаво, ама не са като жена ми. Нали? Ето такива мъже трябва да търсим. Нали? Да. Браво на момичето, честито. Да, голяма късметлика. Да, в същото време, нали, виждаш тия мъжки компании, ми естествено искам и моя мъж да излиза примерно и да му е готино, че е навънка с приятели, защото аз знам как се чувствам, ама когато да съм навънка с приятели. Ама да няма търпение да се превере при тебе и ти да си гол в егото. Примерно. Ти павала ли си? Ами, това трябва да го кажеш ти после. Аз, добре, ами да. Виж какво трябва първо да видя как са нещата. Защото така, аз се виждам, че си, защото ще ти кажа нещо. Нещо, което мене ме привлича в един човек е винаги от тук до тук. Не знам ти как си, но винаги погледа, когато има такава, даже не и то не е мръснишки поглед, ами да има пламъче, бе. Да, не е празен погледа. Да, защото имаме хора, които са изморени, които не само изморени, които нямат цел живота, които, как да ти кажа, може да си говориш единствено за тъпоти с тях. Или само да отидете и си кажете на здраве. Не харесвам такива хора. Харесвам хора, които могат да си говориш и да не ти стига времето и да се не говориш. Да. Харесвам хора, които говорят с нещо с страст, както примерно в случая с ти. Тебе, кое те привлича? Ами, точно това, което ми описваш ти в момента, да. Нали, да виждаш желанието на един човек и този човек да те обогатява. В случая, нали, всеки един разговор да намираш по нещо ново, което примерно дали в себе си не си открил или в него. Дали после ще те накара този човек да се замислиш или няма да те накара. Така оцявам аз. Желанията и хората около себе си, нали, цялостно. Има ли някакъв конкретен тип мъже, които харесваш? В смисъл високи, руси, тъмнокоси, брада? Айде, сига глупости. Не. По принцип съм си мислила винаги, че харесвам моята противоположност, нали, по-тъмни мъже, нали, защото аз съм много бяла, като мивка. Ти си... какъв тип мъже харесваш? Казвам и, че нямаш точно определен тип, но харесваш твоята противоположност. Принципно, да. Нали, съм си мислила, че е така, че харесвам моята си противоположност, нали, и казват, нали, противоположностите се привличат. Но, оказва се, че не е така. Да, в смисъл,
Харесват ми по-светли мъже. И по-светли. Да, значи... зависи от как ме гледа. Трябва да те гледа предизвикателно. Трябва да те чука с поглед, според мен. Много е важно това. Да го усещаш, да. Да, да го усещаш това. Дори желанието. Да. Желанието. Да. Няма да те питам дали си обвързан или не, защото сега в крайна сметка не сме горещо звената Райкова. Но кажи ми, има ли зодия мъже, които избягваш? Ха. Не. Няма някой, от която така да си се опарила, кажеш, аз повече пръвно със слова, няма се занимавам. Не, не съм имала зодия, от която да бягам, защото ако някой човек трябва да бъде под някаква форма в живота ти, той ще дойде така или иначе. И ти трябва да вземеш своя урок от него. Дали за малко, дали не. Това си зависи от нас и нашата съдба, в крайна сметка. Колко ти е най-дългата връзка? 4 години. 4 години. В тия 4 години ти живееш ли, смисъл? Живяхте ли заедно или по-скоро не? Ох, то беше много сериозна така работата, понеже аз все още бях ученичка. После станах студентка. Малко, да, да, да. После станах студентка. Той пък замина после да работи другаде. Нали... Просто ни се разделиха пътищата и той беше по-голям от мен. Mm-hmm. За което, нали, пак оценям, че може би съм израснала малко повече, за да, защото той е мъж на място. Mm-hmm. Наистина. Ама ти си израснала доста за възрастта. Не мисля, да, може би той ти е помогнал, защото... Възможно е това, но нямаше да се хване пък с мене, ако бях някоя лапертия, че да... Нали, те да първа летиш да в облаците, да. Да, те първа да ме променя и да... да се старая под някаква форма да ми повлияе. Но да, повлияло ми е с него така и връзката, и комуникацията. Но просто пътищата ни се разделиха тогава и все още с него съм изключителен приятел. И знам, че винаги мога да винаги това мога да му звъм. Питам, можем ли да бъдем приятели с бившите си гаджета? Защото, примерно, на мене никой не ми се получава човек. Сега не съм в лоши взаимоотношения. Винаги, ако го видаш, си кажем, здрасти, нали, Коста. Но така да се чувам, не. Ами, чуваме се единствено с него. Единствено да. С него така. Чуваме се, нали, за празници, за ежедневие, за нещо, нали... да, не сме много близки mm-hmm. приятели, нали, да кажеш нон-стоп да се търсим, но се чуваме и поддържаме добри отношения. Браво. Просто много се уважаваме. Просто са ви се разминали пътищата в някакъв момент. Да. Кажи, какъв съвет би дала на някоя маска, която в момента преживява раздяла? Какво да направим? Или някаква формула на успеха, която... Защото ти ревеш като скъсан. Mm-hmm. Тъпо ти е, не ти си излиза, напиваш се, ходиш, правиш секс на познати. Нали, всеки си има някаква негова си формула. Кажи, да. Каква е твоята за раздяла? То е много субективно това. Да. Нали, но моята лична е... Понеже аз не се сещам някога някой да ме оставил мен. Може малко така. Чакай сега се замислих. Да, замислям се дали въобще да имам връзка с теб. не мога да се сетя. не е водка, само да кажа. Но идеята е, че може би, нали, да, и аз съм имала някакви нещастни такива любови, които съм ги изживявала. Това ще те питам, преживяла ли си нещо? Имало ли е така? Имало е. Имало е, но то някакси неестествено. Нали, да кажеш с този човек да сме прекарвали too much време. Да, примерно харесвала съм си някой. Да, прекарвала съм, нали, време с него, но не сме имали връзка като връзка. Да кажем, ние сега от тук нататък по-скоро сме заедно. В смисъл, ето хубава тема подхвана ти. Такива взаимоотношения по-скоро чисто сексуални, нали, с лек привкус на връзка, но не връзка. Харесват ли ти на тебе? Ами не. Не. Когато имам някакви симпатии към някого, искам да бъда във връзка с него и чак тогава да му дам себе си. Mm-hmm. Не преминеш вече към чисто сексуалната. Абсолютно, да. Защото съм имала комуникация, нали, с някой мъж. Харесваме се, всичко точно. Обаче аз, примерно,
си седя настрани. Стане ли въпрос нещо за сексуално, нали? Пак си стоя настрани. Да, защото в крайна сметка аз нямам изяснени отношения с този човек. Защо трябва да си лягам с него? Но, Макефи, колко си обаче, ти си истинска царица. Що съм сигурна, че сега и по заведение, ти като ходиш да пееш, няма как някой да не ти казва една хиляда лева, право. О, имах двама, дето се стават, примерно, мия си ръцете. Да. След пеене беше това, влизам при едната компания, готино, нали, на здраве, хахо, хихи, аз съм си пинала лекичко. Да. Нали, така, ситно. Цъкнало ме. Егермайзер. Да, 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 да. Цъкнало ме така лекичко, влизам до туалетната да си измия ръцете и до мене двама застават и колко пари ще искаш да дойдеш с нас, седи къде си, някъде в чужбина беше. Ма да. Те, примерно, бяха някакви чужденци. Ага, ага. Да. И такова на развален български. И викам ми... Няма такава сума. И, още не измисля. В смисъл, няма такава сума. Не, твърде, не. Твърде ще ми е скъпо. Нали, идеята е, че няма, нали, това им казах, няма такава сума. В този момент те почнаха нещо с грубости. Нали, да се опитват един ама дърпа за едната ръка, другия за другата. И в този момент влезе охраната. Благодаря на това момче, че беше там, защото всякакви случки съм имала. Не. И съм затваряли в бекстейдж с някакви ненормални излязли от затвора, с охраните им, сама. Са вадили пистолети, всякакви неща са се случвали. Добре, ти как си успяла да оцелееш? Защото този свят, който ти ми описваш в момента, той е изключително... Ай, страшен, не мога. Ма страшен си, направо си страшен. Ми да, защото не знаеш дали ще се прибереш. Да. След това участие. Как успеш психически да изразиш? Ти трябва да имаш ебата и силната психика, човек. Когато нещо много го искаш и го правиш с желание, никакви странични фактори не могат да ти, да, не могат да ти повлияят, защото това са някакви, нали, мимолетни неща. Айде на времето, примерно, е имало... Имало е период, така колегите ми разказват. Това е било всяка вечер. Мутренските години. Да, мутренските години, точно така. Да. И са се вадили пистолети нон-стоп, и са се заплашвали. Искам и ти кажа, че на мен ми се случва, може би два пъти ми се случи, но за мен беше супер стресиращо и си го преживявах такова, защото мене, аз и ти сме супер весели хора. Да. Едва ли ще, смисъл, лично аз не бих имала дори за отношения с мъж, който се занимава с нещо да. Такова. И мене много ме е плашало. Ами, плаши си, наистина, особено когато си, нали, жена, в случая знаеш, че ти си беззащитна пред, нали, такова нещо. И знаеш, че този човек... Абе, ти какво си бойна, ма да, мога да си беззащитна. Абе, да ти кажа, да, нали, бойна съм, но винаги баща ми е казал, винаги използвай думите. И точно само ще ти кажа тая ситуация, където бях затворена в този бекстейдж. Или този човек ми каза, аз съм един много богат човек. Викам, добре, аз какво да направя? И той, ама аз можех така мис България да те направя, ама аз можех не знам си какво в Паймер да те вкарам, това можех, онова можех. А пък аз вече имах подписан договор, а той не знаеше. Не. И му викам, ми слушайте какво. А той казва, че е говорил с Митко Димитров, нали, шефа. Казва, че говорил с него, казва, нали, някакви неща. И му казва, той ме даже набързо набира. Да, вика, ние вече говорихме, казахме така, че ще отидеш първо на конкурса Мис България, ще го спечелиш, па после ще направим чалга певица. Викам, първо, аз ако съм искала, викам да ставам Мис България, отдавна щях да ходя по конкурси и може би да го спечеля, ако искам пък. Обаче, викам, не знам какво сте говорили с господин Димитров, ама аз вече, викам, имам договор. И той, седяй, ще го прекратя. Ага. Викам, супер, ма от правна гледна точка няма как да стане. И почвам да въртя някакви, му говоря, нали, на вие. Той ми казва няколко пъти колко много пари има и как, видиш ли, той не ма бил свалял, нали, по обикновен начин, както всички останали. И така нататък. А той просто иска да те купи, той не те сваля. Той даже не те сваля тарикатската. Да, той даже не е... То такова просташко, отвратително. Хвърля цигари в краката ми. И аз съм спрях. Добре, какво да направя аз? Нали, кажете ми. И той, защото не може да си каже, нали, какво точно иска, защото прекалено горд беше съответния.
Той може да го види това интервю, нали? Съответно, поздрави му пращам, но идеята е, че нали, като ми кажеш, че си много богат човек, ми хубаво, добре, ама аз не съм от тия певици, за които си говорихме, нали, че си ползват тук, че... Ето, мушкатото да, ми тотално отиде. Не, това е, това е бран от Тайланд. Да, Тайланд? От Тайланд, да, донесем го... Кой? Един познат. Има ли адамова ябълка? Има, да. Не, не, добре. И да разкажи, се лигава. Да. Но идеята е, нали, че... Аз докъде стигнах? Чакай, чакай. Идеята е, че... Секунда. Да, да, ти казваш, ами аз какво да направиш? Да, да, нали, говорихме за тия жени, които, тия певици, които, нали, съответно са имали практиката да, да се подаряват по някакъв начин, да. Или да се изкарват парите по друг. Нали, няколко пъти така са влизали настъпателно някакви хора, които правят някакви партита и ме викат, нали, съответно и искат. Ти правиш ли по частни партита? По частни партита, ако са минали през фирмата, да. Ако са минали през фирмата, може. Иначе не. Плаши ли те ходиш на частни партии? Не, не ме плаши, защото аз в крайна сметка вече се научих да не ходя сама. Аз имам звучител. Имам си, нали, човек, който... От звучителя ми не пипаш. Да, в никакъв случай. Да. Внимай с звучителите, че не ценни. Вече, последна тема, че направихме подкаста час и половина, между другото. Така. Ние трябва наистина да излезем да пием кафе. Да, вярно. Промерим време до година. Груп или нежен секс предпочиташ? Зависи от настроението. Зависи от настроението? Да. Сега в по-настроение си? Сега... Еми, може нещо смесено. Първо група, после нежен. Да, да. Задавам три въпроса на всички мои гости. И първи от тях е, с кой известен човек никога не би седнала на една маса? А сега, де. Виж как ме вкарваш в размисъл. С кой известен човек не бих седнала никога на една маса? Да. Деца, вика първият. Ти да, ти ще кажеш, бе. Не искам. Някой, който те дразни, ама... Сещаш ли си? Луна. Луна. Да. Добре, няма да питам защо. С коя известна личност би правила секс? Имала ли си някоя селебрити кръща? Хубава българска. Лени Кравиц. Ей, добре. Добре, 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 добре. Тук ме спечели. Окей. С коя известна личност би имала семейство? Бих имала семейство с Малума. С Малума. Малума, бейби, ако гледа. Вече ти предлага брак и я се спрашва. Един блиц ти правя, бърз, след който блиц можем да зададеш ти един въпрос. Така ли? Да, така че си помисли, измисли го хубаво. Мъжете или жените обичат по-силно? Мъжете. Факт. Жените или мъжете изнаряват повече? Мъжете. Отгоре или отдолу? Отгоре. BMW или Audi? Audi. Сладко или солено? Сладко. Пица или баница? Пица. Ох, аз обичам и баничка. Ма и баница обичам, обаче и слагам лютеничка отгоре. Лютеница. И тогава да, става супер. Е, тук вече ме разби. Това ще го пробвам следващия път, баница с лютеница. Ще да, виж... ако искате да пробвате баница и... и лютеница. Баница и лютеница заедно, together. Да. Сандвич. На, сандвич, беги сандвич. Да. Представи си го, да. Да, ще го пробвам. Не пробвай, наистина. Кажи ми сега, какъв въпрос искаш да ми зададеш ти? Ами, единствено да се питам, кога ще можем да се видим наистина, за да си изкажем всичко, което да трябва да си изкажем. Да си кажем мъката и болката. Да. Ами, ох, не знам хората да ли знаят, а всъщност колко много работа. Най-вероятно не знаят. Не знаят, да. Не знаят. В смисъл, аз знам и знам, че и аз някога не успявам. Ето ние няколко пъти с тебе Няколко пъти бях болна, ти беше преди това нещо. Аз някъде пътувах и все не успяваме да се засечем. Да се видим. Ами, надявам се друг седмица, защото аз сега заминавам за Варна, майка ми има рожден ден и ще ходя да изненадам. Още не знаем, а това така ли ще излезе. Да. Така че да, ще ходя да изненадам от Варна и ти обещавам, като се върна от Варна, ще... Пък и във Варна ще дойдеш Варна... театро. Ще ходя на работа при това в Ното в Белинград и няма да мога да дойда. Ако си в неделя във Варна, обещала съм ти един петък ще дойда, всъщност утре вечер.
Утре вечер ще дойда в театър. Добре, ето, защото... имаме го обещано. Пляс! Да, задължително. Пляскаме. Ивета Костова ми беше на гости, само Ивета си вече. Пожелавам ти да бъдеш винаги толкова готина на хъсана. Пожелавам ти само успехи от тук нататък. Готини хора от тебе. Благодаря ти. И да ми се обадиш да правим тройка на есетна. Добре, да. Ма първо двете и после. Ами, да, ако искаш, мога първо да опипаме почвата, да. Тройката вече ще доизмислиме. Да, да. Аз пиша с жени. Последен въпрос. Не съм, но за тебе ще съдам. Ето, да. Галена, нека страда. Така завърша това интервю. Благодаря ви, хора. Обичате се, бъдете добри, оценявайте чуждия труд. Ивка Бая подкаст, последите ме навсякъде, последите Ивета Костова навсякъде. Ивета, чаче, става Ивета Костова вече, наистина много такова. Последите Ивета навсякъде, обичате се наистина, хора. А ако това нещо излезе преди коренните празници, пожелавам на всички весела Коледа. А ако е слезено след коренните празници, дано ще си изкараме една хубава Коледа и да имате една щастлива нова година. Чао!